Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Боян Ботчев, тук при мен е групата Ластик. Здравейте, момчета, как сте? Здрасти! Здрасти. Добре сме! Здрасти, добре! Да ни разкажете малко повече за самата група, вие сте ново име за нас, да ни разкажете за историята на бандата. Еми, групата беше основана през лето господне 2012 година, в този си формат. И едва отскоро започнахме да правим авторска музика. Изключително се радваме за участието, за възможността, която имахме да свирим на този рок-маратон. И след нас, до сега не сме си представили, че ще свирим в компанията на такива невероятни групи, които следват след нас. Просто не знам какво друго да кажа. Какви са плановете на групата от тук нататък? Вие сте съвсем нови, мислите ли за песни, евентуално видеоклип? Ами, първата идея, която имаме, трябва да запишем няколко парчета. До година, може би, такови ще издадем албум и вече по-до година концерт на Уембли смятаме да направим. Добре, как се събрахте още? Вие сте тримата и още колко човека има в бандата? Или сте вие? Ние сме си ние. Това е бандата. Интересното е в случая, че преди около две седмици се разделихме с още един човек имаше в групата, китарист, който беше, така се каже, по заместване. Той си свири в друга група и просто реши да се, нали, повече да не работи с нас. И останахме трио. Пробвахме, видяхме, че готино и ни кефи така. И решихме да си останем трио към момента. Иначе групата беше основана, в смисъл, защото ти попита как сме се събрали. Събрани всъщност един пич Ники, който също е барабанист. Аз, Асен и Ники започнахме да нещо да пробваме да правиме. И след известно време се появи още един китарист. Имаше доста текучество и в крайна сметка Ники също прекрати свиренето си с нас. И накрая след това се запознахме с Жоро. Паснахме си явно и това е. И сега сме трио и това е. Ние сме група Ластик. Добре, до момента залагате, предполагам, предимно на авторски парчета. Имате ли все пак и някакви кавъри, които правите? Ние основно започнахме като кавър група и продължаваме да си свирим кавъри. Иначе, що се отнася да допълни за четвърти член на групата, то е малко като брака. В смисъл, че ако намерим подходящия човек, сега няма да се дърпаме. Но за сега сме доволни да работим като трио. И що се отнася до парчета, да, осладини се много, на мен лично много ми харесва и занапред искам да продължавам да правя авторска музика и да свиря основно нея, макар че не знам дали ще стане така точно. Имате ли планирани нови участия след днешния рок-маратон? Поне за сега. За сега не? Чакате, не. Не, нямаме за сега. Свободни сме като вятъра. На коледния празник на Music Space TV може да дойдем. Да, с най-голямо удоволствие. Добре, благодаря на група Ластик. Вие гледате Music Space TV.